Днес разкриваме една от най-активните журналистки, действащи в уста Катар и Иран. Журналистка, платена от Катар, която настоява за прозрачност от всички останали, докато пренебрегва собствените си професионални връзки с Ислямската република. Добре дошли отново в Axis of Truth. Аз съм Емили Шрейдър. Днес разкривам една от най-активните журналистки, действащи в уста Катар и Иран. Журналистка, платена от Катар, която настоява за прозрачност от всички останали, докато пренебрегва собствените си професионални връзки с Ислямската република. Добре дошли отново в Axis of Truth. Аз съм Емили Шрейдър, а жената, която разкривам днес, е журналистката Редит Лахаби. Тя е южноафриканка, която живее във Вашингтон, окръг Колумбия, където води предаване за Ал Джазира. Знаете, мрежата, която е изцяло собственост на правителството на Катар. Но само това не е проблемът. Проблемът е в това, което тя казва и прави. Нека започнем с частта, от която не може да се измъкне с думи. Лахаби публично е призовавала AIPAC, американска лобистка група, финансирана изцяло от американци, да се регистрира по закона за регистрация на чуждестранни агенти. Законът, който задължава групи, действащи от името на чужди правителства, да разкриват тази връзка. Само че AIPAC не е чуждестранна лобистка организация, нито получава финансиране от израелското правителство, нито лобира за интересите на чуждо правителство. Междувременно, самият и работодател нарушава федералните закони по всякакъв възможен начин. Пропагандният канал на Ал Джазира за поколението Z, AJ+, беше изрично нареден от Министерството на правосъдието на САЩ още през 2020 година да се регистрира по същия този закон. Те отказаха. Въпреки това, Лахаби получава заплата от същата мрежа и дори използва мрежата, за да напада други за нещо, което нейните катарски работодатели отказаха да направят. Междувременно, Лахаби прекара месеци в собствените си социални мрежи, които имат над 700 000 последователи, повтаряйки най-старите антисемитски конспирации на света, че евреите тайно контролират медиите, банките, правителството. Вземете, например, това, което тя каза на 21 март. Тя попита своите последователи дали могат да кажат, че израелското лоби използва пари и власт, за да контролира САЩ и неговите законодатели. И след това тя сама отговори на въпроса си утвърдително. На 4 юни тя написа, че Израел контролира целия свят и добави: "Мислих, че това е антисемитски стереотип", като внушението беше съвсем ясно, че всъщност е вярно. Още по-нелепо, когато главният равин на Южна Африка, Уорън Голдстин, отказа да осъди Израел, Слаби го нарече разединяващ и изпълнен с омраза човек. Тя също го обвини, че всява страх, за да накара хората да мислят, че евреите са в опасност от всички останали. Сега, речникът и по отношение на Израел също е доста ясен знак за това кой я финансира и какви са истинските й намерения. Тя е наричала Израел терористична държава поне 7 пъти за 4 месеца. Наричала е израелските войници диваци. Наричала ги е убийци, обладани от психоза. Тя е наричала Израел геноцидна държава, управлявана от психопати, и го е наричала мръсотия. Междувременно, Катар е държава, която практикува съвременна форма на робство, а ислямският режим е избил над 40 000 протестиращи. Въпреки това, тя никога не е използвала такъв език за нито един от двата, нито веднъж. Но всъщност става още по-зле. През май миналата година Лахаби се срещна специално известната антисемитка Франческа Албанезе, специален докладчик на ООН, която правителството на Съединените щати е санкционирало заради кампанията й да издейства заповеди за арест от Международния наказателен съд срещу израелски лидери. В продължение на цял час, Лахаби позволи на Албанезе да твърди, че подкрепата за правото да се изнасилват палестинци е широко разпространена сред израелски официални представител и че самият израелски парламент уж е обсъждал това право. Само че това никога не се е случвало. Албанезе допълнително заяви, че е събрала 300 свидетелства, предимно от втори източник и предимно невидяни от никого. Лахаби никога не попита колко от тях са от първа ръка и никога не поиска нито едно име или дата, но сравнете това с начина, по който се отнася към израелците. Тя се е хвалила, че е разпитвала бившия министър Дани Айлон относно това, което нарича лицемерието на Израел при бомбардирането на Иран. А когато искаше да отхвърли свидетелствата за сексуалното насилие, извършено на 7 октомври от Хамас, тя поиска съдебно-медицински доказателства и имена и дори се подигра на тяхната липса с думите "Вярвай ми, братле". 7 месеца по-рано тя също така водеше разговора с Албанезе на сцената по време на годишната лекция на Нелсън Мандела и публично защити Албанезе срещу санкциите на САЩ, още преди интервюто и с Албанезе да бъде заснето. Това вече е модел на поведение за Слаби. Тя лично е водила разговори и с тримата водещи представители на Южноафриканското външно министерство, всички от които са крайно и обсебващо антиизраелски и приятелски настроени към ислямския режим в Иран.
Миледи Пандор, бившата министърка на Дирко и екстремистка, която открито е подкрепяла политическо насилие. Зейн Дангор, действителният архитект на делото на Южна Африка за геноцид срещу Израел в Международния съд. И само преди няколко дни заместник-министър Алвин Бойц беше в Нью-Йорк на събитие, където кметът Зоран Мамдани изнесе основната реч. Тя не отразява външно-политическите институции на Южна Африка. Тя и Катар им предоставят сцена, на която да се изявят. И ако все още не сте убедени, че тази пропагандистка е проблем, ето какво наистина трябва да бъде последният пирон в ковчега. В предишни епизоди вече съм разкривала как. Южноафриканският телекомуникационен гигант MTN е най-големият мобилен оператор в Африка, а MTN притежава 49% от компания, наречена MTN. Iran Cell, която е вторият по големина мобилен оператор в Иран и обслужва десетки милиони иранци. Тя също така предоставя част от телекомуникационните услуги за части от корпуса на стражите на Ислямската революция и беше една от мрежите, които ислямският режим изключи за хората, когато спряха интернет за месеци. Сега, въпреки тази връзка, южноафриканската страна твърди, че няма нищо общо с това. Разбира се. И така, как Тлхаби помогна на MTN да запази доброто си име? Първо, тя буквално работеше като посланник на марката за самата MTN. Тя също така написа статия, в която открито защитава интересите, свързани с MTN, в бюлетин, наречен Africa Unscrambled, който беше публикуван от мъж на име Филип Ван Нюкерк, бивш редактор на The Mail and Guardian, който самият уж прави бизнес с MTN. Защо издател, който има търговски отношения с MTN, публикува статия на Тлхаби, обслужваща интересите на MTN, и нито един от тези интереси не е разкрит? В кой свят това може да се счита за журналистика? Ето каква картина се очертава от тази история. Жена, която изисква прозрачност и честно разкриване от всички останали, публикува коментар без разкриване на интереси в защита на компания, чиято финансова съдба е пряко свързана с телекомуникационната мрежа на Ислямската република, а самата тя получава заплата от Катар. Същата държава от Персийския залив, която приютява политическото ръководство на Хамас и поддържа свои тихи отношения с Техеран. И накрая искам да отбележа, че Реди Тлаби прави всичко това като гост в Съединените щати, живее щастливо във Вашингтон, докато нарича служителите на АЙС убийци и обвинява Америка в съучастие в геноцид. Вижте. Видяхме го тук в Съединените щати. АЙС просто убива невинни хора. Студенти биват арестувани и изчезват, защото са написали наистина безобидни статии с размисли за ситуацията, за геноцида, аз така би го нарекла. Можете да го наречете както искате. Няма да водим дебат тук. Просто казвам в Газа. Вау, какъв хуманитарист! Толкова много болка от това да се грижиш за другите хора. А Идил просто убива невинни хора. Това наистина е доста силно изказване, идващо от южноафриканка, особено като се има предвид, че нейната собствена страна има средно около 27 000 убийства годишно, вече 20 години, и това продължава, като около 8 000 от тези убийства се твърди, че са извършени от членове на южноафриканската полиция. Колко удобно, че тя не говори за това. Във всеки случай тя също използва своята платформа, за да подстрекава открито срещу президента Тръмп, твърдейки, че цялата основа за войната срещу режима в Иран е невалидна и е пример за параноя. Същата тази администрация вече е отнела визите на чуждестранни граждани, които са празнували убийството на Чарли Кърк. И само преди няколко дни Държавният департамент обяви нова политика, ограничаваща влизането на чуждестранни граждани, които подкрепят или подстрекават към насилие, или предоставят логистична подкрепа на екстремистки мрежи. Държавният департамент трябва да й отнеме визата и да я депортира незабавно. Тя не е неутрален глас, отразяващ конфликт. Тя е участник в него, платена от Доха, даваща трибуна на самишлениците на Техеран и ползваща се от свободите на страна, която не спира да критикува. Време е Тлхаби да си тръгне. А сега 3 американски военнослужещи са мъртви. Един все още е в неизвестност, а режимът, който ги уби, заявява, че меморандумът за разбирателство е нищожен и невалиден. Какво означава това за това какво следва с Ислямската република Иран? Бих казала, че има повече яснота, отколкото може би си мислите. Съединените щати отговориха с 9-та поредна нощ на удари по иранската противовъздушна отбрана, крайбрежни военни обекти, сили на корпуса на гвардейците на Ислямската революция, дори по някои инфраструктурни обекти, докато режимът едновременно обстрелваше Кувейт и Бахрейн.
Сега Техеран твърди, че 50 от собствените му хора са убити и над 500 ранени при последната вълна от американски удари. И в отговор на всичко това, Мучтаба Хаменей беше написал изявление, което беше прочетено по държавната телевизия, предупреждавайки, че Съединените щати ще понесат, цитирам, незабравими уроци. И заявявайки, че собствените нарушения на Америка доказват, че подписът на Тръмп върху меморандума за разбирателство е безполезен и невалиден. Да не говорим за маниакалните заплахи на режима да убие Тръмп или за факта, че режимът обстрелва търговски кораби в Ормузския проток от седмици в нарушение на меморандума за разбирателство. Но добре, нека бъде така. Сега, това всъщност е същият модел, за който говорих преди 2 седмици, само че сега идва директно от най-високо ниво. Това не е някой командир от корпуса на гвардейците на Ислямската революция, който действа самостоятелно, надхвърляйки желанията на така наречените умерени в режима. Това е самият върховен лидер, който лично саботира целия дипломатически процес, защото за разлика от това, което Джей Ди Ванс иска американците да вярват, никога не е имало фракция в Техеран, която наистина да възнамерява да спази споразумението. А сега човекът на самия връх на режима го каза лично, със собствените си думи, поне според твърденията, ако изобщо е той, който го е написал. Защо тогава режим, който е понесъл 9 поредни нощи на американски въздушни удари, продължава да ескалира, вместо да се откаже, когато всички знаят, че това е военен конфликт, който не могат да спечелят? Защото това е война, в която те смятат, че могат да издържат по-дълго. Всяка нощ, когато понасят удар и въпреки това отвръщат, е залог, че бавното натрупване на американски жертви в крайна сметка ще пречупи политическата воля на Вашингтон, преди да пречупи тяхната. И този залог всъщност работи по-добре, отколкото би трябвало. 3 войници, убити в Йордания, увеличават общия брой на американските военнослужещи, загинали откакто този конфликт се поднови, на 17. Имаме 6 резервисти от армията, които бяха убити при директен удар в Кувейт през март, и 1 сержант от армията, който почина от раните си няколко дни по-късно. Още 6 загинаха, когато самолет за дозареждане във въздуха се разби в Ирак. 1 военноморски пилот беше изгубен над Арабско море. А сега още 2 в Йордания, като трети все още е в неизвестност. Този режим не се опитва да победи американската армия. Той се опитва да надживее американския новинарски цикъл. И обърнете внимание, къде избраха да ескалират. Не Израел, не директно американските сили. Те удариха Йордания, Кувейт и Бахрейн в рамките на няколко дни. Това е умишлен опит да превърне тази война в проблем и за всички останали, така че арабските държави в Персийския залив да започнат да оказват натиск върху Вашингтон да деескалира, само за да защитят собствената си територия. Те се опитват да превърнат съюзниците ви в лобистка сила за собственото си оцеляване. Ето защо това всъщност има значение за вас. Стратегията, която Вашингтон прилага – да удари, да понесе ответен удар и след това да удари отново, с цел да задържи ситуацията под контрол, не намалява желанието или способността на режима да продължава да убива американци. Това просто води до бавна война на изтощение с нарастващ брой жертви и без реален край. 17 убити американци е цената на половинчатите мерки, а не на силата. Ето какво трябва да се промени. Спрете да третирате това като ограничен конфликт на взаимни удари и започнете да го възприемате такъв, какъвто всъщност е. Режим без легитимност, който чрез собствения си върховен лидер ви е казал, че никога няма да спре сам. Това означава да свалите ограниченията от Израел и да ни позволите да довършим работата. Премахнете ръководството на този режим, вместо да управлявате този конфликт нощ след нощ с удари. Това означава да се насочим директно към обсадата и командната структура на Касир, вместо само към площадките за изстрелване, от които те изстрелват балистични ракети. И това означава да разберем, че всяка седмица, в която този конфликт се проточва като управляван и ограничен, е още една седмица, в която режимът залага на американското търпение срещу американски животи и печели този залог. Режимът не е силен, той е търпелив, а търпението работи като стратегия, само ако продължаваме да му позволяваме това. А сега преминаваме към доброто, лошото и грозното, като започваме с нашата лоша история на седмицата. Редица известни личности, както от левицата, така и от десницата, отново популяризираха класическия начин да се избягва критиката – да се обвиняват евреите. Тази седмица Джей Ди Ванс каза на Джо Роган, че критиките към неговия меморандум за разбирателство с Иран всъщност са буквално чужда кампания за влияние от страна на Израел, като я нарече много дискретна и изключително добре финансирана от израелското правителство. Вижте. Има определени инфлуенсъри в Америка, които получават пари, за да атакуват споразумението. Определено, мисля, че сте видели тази много дискретна, изключително добре финансирана кампания, която се опитва да провали преговорите и да провали споразумението.
И знаете ли, имаше отново тази статия в Time, която излезе вчера, един приятел ми я изпрати. Струва си да се прочете, защото изброява куп хора, които буквално са били платени от бивш служител от кампанията на Тръмп, който самият е бил платен от определени елементи в израелското правителство. И тези хора ме атакуват жестоко, защото буквално се опитвам да постигна целта на преговорите, която президентът постави за страната. Те ме атакуват обсесивно, казвайки, че не трябва да водим преговори с Иран. Трябва просто да продължим военната кампания безкрайно. И това е тяхната явна позиция. За съжаление, Джей Ди Ванс не е сам. Виждаме и дясната коментаторка Меган Кели, която също е изправена пред критики заради промяната си срещу Израел. Тя каза, че единствените хора, които някога са се опитвали да си купят място в предаването й, са израелски представители. А това е нейната конспиративна риторика. Ако влезете в X, ако влезете в Instagram, ако влезете в TikTok, вие бивате манипулирани от Израел. Те не са единствените, но определено са най-големите. Да, всъщност това изобщо не е вярно, нито финансово, нито по отношение на обхват, нито по брой акаунти. Но не е изненадващо, защото Меган Кели не знае нищо. И после има Алекс Брусавец, съветник по социалните медии на Тръмп, който има свои странни връзки с Катар, който каза, че наричането на американците антисемити, защото не искат влияние от израелското правителство, е тактика, която няма да проработи. Много иронично, като се има предвид, че той прекара седмици в тормоз над еврейски, израелски и дори ирански акаунти заради критики към меморандума за разбирателство, обвинявайки ги, че са ботове. Сега стотици от тези акаунти, включително американски ветерани, бяха мистериозно спрени за предполагаемо координирано неавтентично поведение, точно след като са взаимодействали с него. Точно в това, в което той ги е обвинявал. Нищо от това не се отнася до една сделка или един вице-президент. Това е модел. Когато не можеш да спечелиш спора с аргументи, просто твърдиш, че човекът, който не е съгласен с теб, е бил платен от Израел да го направи. След дни на заглавия в медиите, никой не е представил нито едно доказателство, че Израел е организирал каквато и да е критика към меморандума за разбирателство. Това, което съществува, е публично оповестен израелски комуникационен договор, подарен точно както изисква американският закон съгласно ФАРА. Междувременно Катар е налял милиарди долари в американски университети, превръщайки се в най-големия чуждестранен източник на финансиране на университети в страната без никаква прозрачност. За протокола, да бъдеш критикуван не е същото, като да бъдеш заглушен. А когато вице-президентът на Съединените щати не може да направи разлика, това определено е лошата новина на седмицата. А сега за грозната история. Имаме кмета на Ню Йорк, който заплашва да арестува министър-председателя на Израел на американска земя. Успех с това. Вижте. Вярвам, че министър-председателят Нетаняху трябва да бъде в Хага. Той е военен престъпник, който е обвинен от Международния наказателен съд. И ще откриете, че това е мнение, което се споделя от мнозина, именно заради последствията от действията му през последните години. Също така казах, че ще спазвам законите, които имаме тук в Ню Йорк, защото вярвам, че е важно да се спазва законът, като лидер, който управлява нашия град, и това е нещо, което възнамерявам да правя. Какво имате предвид? Съжалявам, не разбирам какво означава това. Което означава, че каквото и да позволява законът в Ню Йорк, това ще правим. Но няма да пишем собствени закони за тази цел. Какво ви позволява законът да правите? Това е активен разговор с нашият правен отдел, за да видим какви възможности имаме тук в нашата община. Този човек е такъв идиот. Боли ме да го слушам как говори. Той наистина вярва, че е, не знам, някакъв член на Конгреса или нещо такова. Братле, това не е твоята работа като кмет на Ню Йорк. Зохер Мамдани буквално каза на Ню Йорк Таймс този уикенд, че неговата администрация активно проучва дали градът може да арестува Бенямин Нетаняху, ако дойде в Ню Йорк за общото събрание на ООН през септември. Това е кметът на най-големия град в Америка, който говори за арестуване на демократично избран лидер на най-близкия съюзник на Америка в Близкия изток по време на война. Сякаш това има нещо общо с неговите служебни задължения. Не е така. И администрацията на Тръмп му каза това. Посланникът на САЩ в ООН Майк Уолтс го нарече чист политически театър и обясни точно защо това не може да се случи. Съединените щати дори не са страна по Римския статут, който създаде Международния наказателен съд. Споразумението за централата на ООН предоставя дипломатическа защита на посещаващите ръководители на правителства. Имунитетът на държавните глави важи, а федералната власт има предимство пред всичко, което местният кмет иска да направи.
Нетаняху самият отговори по радиото, казвайки, че Мамдани защитава Хамас, оправдава ислямския режим и тайно мрази Америка. И честно казано, след това, което току-що чухме, трудно е да се спори с него. В крайна сметка, само няколко седмици преди това, Държавният департамент трябваше да се намеси и да спре планирана среща между високопоставен служител от администрацията на Мамдани и посланика на Ислямската република в ООН. Да, офисът на кмета на Ню-Йорк се опита да се срещне с дипломат, представляващ режим, който в момента убива американски войници и крои заговор за убийството на президента. И федералното правителство трябваше физически да се намеси, за да го спре, защото провеждането на външна политика не е работа на градския кмет. След това, седмици по-късно, същият кмет говори за арестуването на израелския министър-председател. Интересува ли се този човек изобщо от Ню-Йорк? Или всичко в неговото съществуване и публичен образ е съсредоточено около държавата Израел? И накрая, за да завърша тази седмица с нещо положително и нещо, което наистина ме зарадва да видя, извратеняците и сексуални хищници Андрю и Тристан Тейт бяха най-накрая арестувани от американските маршали в Майами в събота, задържани по запечатана заповед по искане на Обединеното кралство. И обвиненията не са малки. Андрю Тейт сега е изправен пред 42 отделни обвинения, включително 7 обвинения в изнасилване, 3 обвинения в трафик на хора с цел сексуална експлоатация, 3 обвинения в нападение и още 19 обвинения за неприлични изображения на дете и екстремна порнография. Тристан Тейт е изправен пред 17 отделни обвинения срещу него, включително изнасилване, сексуално насилие и трафик на хора. Сега британските прокурори казват, че предполагаемите престъпления обхващат периода от 2010 до 2017 година и вече включват общо 7 жертви, след като още 4 се появиха с нови доказателства. Сега, не забравяйте, това са същите двама мъже, които изградиха цяла медийна империя, представяйки се като алфа-мъжкари пред милиони млади мъже онлайн, докато през цялото време уж са управлявали операция за трафик и насилие извън кадър. Те прекараха години, избягвайки отговорност в Румъния, получиха вдигане на ограниченията за пътуване през февруари миналата година при много съмнителни обстоятелства и веднага отлетяха за Флорида с частен самолет. Тогавашният външен министър на Румъния заяви, че служител от администрацията на Тръмп е проявил интерес към случая им, каквото и да означава това. А тези двамата през цялото време открито подкрепяха Тръмп публично. И за известно време може би изглеждаше, че това наистина ще им осигури защита, но не стана така, защото американският маршал все пак се появи. А сега те седят в съдебна зала в Майами, изправени пред общо 59 обвинения и истинска битка за екстрадиция. И това трябва да е лесно решение за всеки, който наистина се интересува от трафика и насилието над жени, независимо за кого гласува обвиняемият. Великобритания е близък съюзник с функционираща съдебна система. Обвиненията са сериозни, те са конкретни. А политическото приятелство с тази администрация никога не трябва да бъде пропуск за избягване на наказание, особено за такива престъпления. Изпратете тези момчета обратно в Лондон. Нека британското жури реши и дано изгният в затвора. И това беше нашето предаване за тази седмица. Ако имате история, за която смятате, че трябва да разкажем, не се колебайте да ми я изпратите. Последвайте ме в X или Instagram, Емили в Тел Авив. Ще се видим следващата седмица по JNS.